Това мацка косата и до пето. И кара контейнери. В България мацките стават манекенки. Ние седим и чакаме на 16.24. Ух, това е рус. Готино. И весело усмихната. Опашката е от... Наредихме се от мостовете. А, Bulgarian Driver пише на тоя, с бългийски номер е влекача, ама на джама пише Bulgarian Driver. Той май махна на тази мацка. Ай.